world. Voice of the one big gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Ow. We must up the place, turn up the bass and make them all have fun. Здравейте хора, аз съм Immortal Pro, с мен е Рейс и сега и двамата снимаме, аз имам и двамата всъщност по повод рождените ни дни. Вчера се запознахме, нали, и оказа, че двамата имаме рожден ден. Да. Къде се Диана? И да, ние сега, до когато помислим как ще си направим това, до когато си помислим, до когато разберем как ще направим това. Партито в Майнкрафт. Ще стопираме клипа. Ще е само от нас парти. Да. И ето ми го и моя нов скин. Много ми харесва. И ето го и него. Той сега е взел Redstone блок. Това е нещо. Вижте неговия скин, мен ме кефи, но с руса коса, проверих го, не си отива никак, затова така. Той ми направи един скин, който аз забравих да си го сложа, но после ще си го сложа, затова... Уоу! Глична ти се и главата ти беше наобратно. Това беше за снимане и да, довиждане. Не довиждане, върнахме се. Да. Тук е DJ Прасчо. Да, ето го. Милия дядо. И само да, аз да вие, нали, съм почна. И лаг сървъра. Да, лагна, снимам. Не е лагнал. ОФМГ на мен. Лаг. Не е лагна. Аз виждам ти да мърдаш. Лагна. Виж. Не, то, да, не е лагнал сега. Ма DJ Прасчо ма гледа много странно. Да, все едно е другирани. Така. Ние си направихме подаръците. Това ни е тортата и там. Чай, малко че огладнях. Я така. Добре, ела първо да покажа моя подарък. Чакай, бързо, спри клипа. Праш, тяга. Да. И го заместихме с ето с педала и там. Ей! Който и той бяга, защото е мръсен. Там ще стакат толкова... Наркотик, наркоман мръсен е. наркоман. Биса. Мри. Аре, тръгвай тука. И сега хора, аз ще покажа моя първи подарък. Ела ти го покажа. Айди. Чай знако. Чакайте, вижте ми такова рождение. Шапчета за рождения ден. Да, и вижте му. Вие вижте моят. И супер. И супер. Ние сме прото. Ела видиш моя. Аз видях го. Не подаръка. Чакай да вият, че не са ми зарадили чункалите за това. Сега намерихме някакъв жесток глич. Я го покажи. Какво глич, бе? Където меташ и то влиза вътре моментечно. Да, аз сега го снимам. Аз не го снимах. В опис... Сега ела тук да денси. Да, отиваме. Ние хора сега ще не. И на мен леко ми лаги. Снимам добре. Яйцето на DJ Прасчо. Не ми... Dancing Star Studio, ти дам. Сега. Чакай. Чакай първо да пусна някаква музика. Пусни някаква dancing музика. Пуснаха. Добре, ела. Къде? Чай, стой там. Тъпо. Не, чай. Лагно. Да, добре, оправи се. Аз съм журито. Идвай тук. Добре. Айде, почвай да денсиш. Чай, това е... Той! Туру. Падна по земята, като го хвърли. Майко. Почвай да денсиш. Добре, почвам. И 360! Ти не правиш нищо. Знам, нещо лагна. Заби ми. Добре, за сега давам оценка 1, да.
И Крипър гледа как гледа вторачено. Чек, бак, ти излагам музика. Добре, давай. Ти си. Да, аз да те оценявам. От мен трита. Виж, Аз продължавам да снимам. Така, да те видим тебе. почвам с Какъв ти е танц? лудната стъпка. Виеш ме късно добре. Един крипър е публика, виж. Знам, видях. И мен ме гледаше вторачено. И да, така. Ще ми след малко. Чакай, първо ми кажи колко дата има. От мен имаш 3 дата. Продължаваш напред. Уи! Добре, ето след малко. Идваме сега. Аз с Теста ще пусна някои музики. Към. И качвай се. Айде, ходай ту. Уи. Торти! Сладки тортички. Ще му заболи корема. И да, тъпча се като свина. Глей, едно да съм изяла и се тъпча. Глей, О, да. Ядеш като свиня. Тука, забери сега, само така ще оставим. Изядох една. Изядох още. Изядох си дървото. Изядох, както и да е. Къде си? Ева, ето тука. И стопирам. И аре за... Аз сега продължавам да снимам хора. И ще ви очакват още неща. Това ли... На клипа. Добре, гледай към камерата. Добре, двамата гледаме към камерата. Добре. И Това беше от нас. нас. Ние двамата имахме рожден ден. Това означава, че сме нещо като Ще направим нов тим. звездни братя. Абонирайте се за него, ще има линк в description. Абонирайте се за мен. И същото, което каза, subscribe, лайк и моля ви, разпространявайте канала и на двама ни навсякъде. Най-често ще снимам с него. Може да се запишете за новия giveaway, кой ще направим. Да, с него може да направим. Приемем акаунт. Може да пуснем, да ви пратим линк, в който може да вземете безплатен премиум. Премиум. Какво? Добре. Давай. Добре. И да. Чао, хора.